Нови над 4200 случая на заразени с COVID за последните 24 часа, а от днес влизат в сила и новите часове за така наречените зелени коридори за пазаруване на възрастните хора в аптеки и хранителни магазини. Франс Прес с репортаж за застаряващите български медици, които се борят на първа линия с коронавируса. Европейската нощ на музеите този уикенд и в столицата. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Отново започваме с COVID-вълната в страната. 4212 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. Това показват официалните данни. Направени са 12413 PCR теста. 682 души са оздравелите, починали са 85. В болница остават близо 5000, като от тях в интензивни отделения са настанени 89 души. Днес влизат в сила и новите зелени коридори за пазаруване само за възрастните хора. За магазините, за хранителните стоки, новият часови диапазон, разрешен само за хората на или над 65 годишна възраст, е от 13.30 до 16.30 часа след обед. Промяната се наложи, след като голяма част от по-възрастното население негодуваше от прекалено ранните часове, отпуснати им да пазаруват по-рано. Освен в магазините за храна, зелени коридори ще има и в аптеките от днес. Работата им ще бъде организирана спрямо два часови диапазона. Първият между 8 и 10 часа и вторият ще е следобед между 13.30 и 16.30 часа. Според фармацевтите обаче, двата коридора са прекалено дълги за целия им ден на работа и поставя неяснотата какво ще се случи с хората, които са по-млади, нямат достъп в тези часови отрязъци, а им се налага спешно да купят лекарство. Първо сега за ситуацията с хранителните магазини. Има ли възрастни хора и по това време на деня? Карина Каранютова реши да провери ситуацията в столицата. Здравей, Кари! Здравей, Илина! Както и ти каза, първоначалният вариант за рестрикции за пазаруване не се хареса на обществото и предизвика недоволството на хората. Първо, защото избраният часови диапазон беше твърде кратък, само 2 часа, сутринта от 8 до 10, и се получиха струпвания. И второ, заради влошаващото се есенно време с повече мъгли, по-ниски температури и предстоящата зима и заледявания. Сега, както вече разбрахте, хората на 65 години имат право да пазаруват на практика през целия ден, но все пак е препоръчително и е добре да го направят в този коридор, който им е отреден от 13.30 до 16.30. Това обаче пък предизвика недоволството на по-младите, хората под 65 години, защото така те цели 3 часа след обеда няма да могат да си пазаруват. А каква беше ситуацията тази сутрин, в първия ден на приетата нова заповед, и имаше ли хора, които се бяха объркали и не разбрали, проверихме с оператора Краси Климентов. Часът е 8, събота е, времето е мъгливо. Въпреки това в супермаркетите вече има опашки пред касите. Чакат и млади, и стари. Повечето са разбрали за новите разпореждания за пазаруване, но не липсват и объркани. Ако си над 65, може през целия ден. Така ли? Да. Еми, хубаво, аз даже сега нямам хлеб дома и викам, ако не ме пуснат. Е, как няма да ви пуснат? Ема не знам, нямам представа, не мога да разберам по телевизия. Сега съм пуснал от 5 часа. Имаше и такива, които въпреки новата заповед отново бяха избрали сутрешните часове за пазар. Що толкова рано днес дойдохте на пазар? Защото имаме право да дойдем. Знаем какви са разпоредбите. От 8.30 до 10.30 в аптеките, 13.30, 16.30. Но когато има нужда, може и през другото време. Как намирате новата заповед? Ами, неясно. Неясно, някак си хората се объркват. Добра. И ми харесва така, защото работа. Необходимостта трябва да се направи, трябва да се намери най-добрия вариант. Още в първия ден на новата заповед от нея се възползваха и младите, които до вчера нямаха право да влизат в хранителните магазини от 8 до 10. След като сме на работа и определено по-добре.
сега да може да пазаруваме, че не може да си пазаруваме. Нито след работа да няма да ни е удобно. За мен е глупо, няма как да ограничаваш свободата на някого. Само в България го има. Коридорите за пазаруване в аптеките също създават проблеми. Търся едно лекарство за съпругата ми, което е много важно и е скъпо. 100 лева струва. Няма го по аптеките. И аз обикалям и сега може да излеза извън графика. И от аптеките, и от Министерството на здравеопазването обещават скоро да бъде решен проблема с недостига на лекарства. Сега към недоволството и на фармацевтите от новите зелени коридори за хората най-над 65 годишна възраст. Председателят на Съюза на фармацевтите Асена Сербезова гостува в денят започва в събота на БНТ. Чуйте аргументите на бранша. През голяма част от работното си време аптеките ще работят само за възрастни хора и при спешни случаи няма да могат да се закупуват лекарства. Промяната не е добра, смята професор Асена Сербезова, председател на Съюза на фармацевтите. Това означава, че за всички останали граждани, независимо дали се нуждаят спешно от лекарства или не, защото има спешни случаи, в които действително спешно трябва да се изпълни рецепта, като за това има съответните процедури, тези граждани няма да могат да влязат в аптека през 50% от нейното работно време. Така че какво всъщност постигаме с тези зелени коридори? Пазим ли нашите майки и бащи по този начин и не нарушаваме ли достъпа на всички останали до необходимите им лекарства? Професор Сербезова коментира и недостига на някои антибиотици и нискомолекулярни хепарини в аптеките, които се използват при лечение на COVID-19. Според нея, възможно е да става въпрос за изнасяне на тези лекарства в страни от Европейския съюз, където те ще струват по-скъпо. Възможно е някои от тези лекарствени продукти да са изнесени поради ценови разлики. И разбира се, те в момента се търсят не само на територията на България, но и в други държави в Европейския съюз, така че е логично да очакваме, че част от тях може би са изнесени, което между другото е напълно законно. Няма в момента заповед, която да ограничава техния износ. Самите аптеки не крият продукти, предлагат това, което имат в момента, смята професор Сербезова. А какво ще установи прокурорската проверка в тази ситуация, зависи от това колко ще бъде задълбочена. В същото време назрява още един проблем, свързан с COVID-19. Огромният брой рентгенови снимки и скенери на белите дробове, които преболедувалите хора си правят с надежда вече да са излекувани. Рентгенолози предупреждават, че това е грешка и излишно облъчване и напрежение. Ако вие сте излекуван, имал сте промени, лежал сте в болница, колегите са ви лекували, дори сте били на кислород, или още повече, ако сте били на кислород, което значи тежко поражение на белия дроб, тогава в тази крива и спад ние ще търсиме пълно възстановяване на белия дроб след третия месец. Напоследък при многобройните снимки заради COVID-19 обаче случайно се открива и рак на белите дробове. Първият COVID-кабинет, където медицински екипи ще извършват прегледи на хора с съмнения за коронавирус и то през почивните дни, от днес работи във Варна. Пациентите ще се насочват към тези кабинети за преглед или за изследвания от личните си лекари. Още сега ще научим от Нивелина Няголова. Добър ден! Добър ден, ние се намираме точно пред входа на ДКЦ Света Клементина във Варна, откъдето влизат пациентите в COVID-зоната. Това, което видяхме още в първия работен ден, е, че има направена много добра организация, няма напрежение сред хората, които чакаха пред кабинета. Има даже раздадени брошури за това как ще протича самия преглед в кабинетите. Задължително всички пациенти, които идват тук, трябва да бъдат с маски и в кабинета те ще обсъждат симптомите и ще бъде измерена температурата. Преценка на лекаря. Могат да бъдат назначени допълнителни изследвания, като измерване на сатурацията, рентген, бърз антигенен тест или пък кръвни изследвания. Важно е да уточним, че в тези COVID-зони всичко, което се прави като изследване, ще бъде абсолютно безплатно за самите хора. От 8 до 17 часа е работното време на кабинета в COVID-зоната, като между 12 и 13 часа има почивка за дезинфекция на кабинета, както и на местата, където чакат самите хора. За първите 3 часа днес през кабинета са минали 8 пациенти, назначени са 6 рентгена и 5 антигенни теста. Ето как протича първия работен ден от самите лекари. През кабинета минаха 2 пациентки, които бяха с доказан PCR. Даден им е зелен коридор от РЗИ.
и те дойдоха за контролен преглед при нас. Някои от пациентите се хоспитализират, насочват се за хоспитализация, останалите, които са в сравнително добро общо състояние, но с положителен тест, се насочват към колегите общо практикуващи лекари. Всеки е изпаднал в паника. Да, идват хората, мъчам се да ги успокоим. Обясняваме каквото може, което е в нашите компетенции. Правим всичко, нали, за да можем да се чувстват спокойни и по-сигурни. Призива на лекарите, които работят в COVID-зоната, е в никакъв случай хората, които имат съмнение за това, че са заразени с коронавирус, да не пристъпват към самолечение, въпреки че в общественото пространство и в социалните медии се разпространяват много имена на лекарства и видове лечения. И също така е важно да уточним, че в COVID-зоните трябва да идват хората, като преди това задължително се обадят на личния си лекар и направят консултация по телефона. След това вече могат да дойдат тук. Не е необходимо да имат направление за преглед в COVID-зоната. Благодарим ти за това включване от Варна, Нивелина Няголова. И от света, Италия регистрира рекордните 40 902 нови случая на COVID за денонощие. Най-засегната остава северната област Ломбардия. За да се ограничи разпространението на вируса, утре към списъка на червените зони ще бъдат добавени Тоскана и Кампания. С застудяването броя на заразените в Русия започна да се покачва. В Украина за денонощие бяха регистрирани около 12 000 нови случая. Скок на заболелите има и в Беларус. Чехия продължава да е от най-засегнатите страни в Европа. Погребалните служби в страната предупредиха, че крематориумите са пренатоварени заради високата смъртност. Застаряващи медици се борят с COVID в България, това съобщава Франс Прес. В статия и репортаж под това заглавие агенцията взема за пример критичната ситуация в Шуменската болница, описана от нейния директор, за да изтъкне проблемите в българското здравеопазване. Заради ниските заплати и пенсии, много медици работят до преклонна възраст, а техни млади колеги заминават в чужбина да работят. Докато втората вълна от пандемията залива България, персоналът в болниците не достига и недостатъците в здравеопазването се оголват, съобщава Франс Прес. На 55 тежко болни пациенти в Шуменската болница се падат по един лекар и три сестри. В момента положението в болницата е доста, бих казал, критично, тъй като след 12 октомври започнаха да ни заливат една голяма вълна от пациенти с COVID-инфекция. Много медици в Шуменския регион наближават пенсионна възраст и напускащите системата са повече от тези, които влизат в нея. Доктор Красимир Симеонов, шеф на районната колегия на Българския лекарски съюз, е казал пред Франс Прес, че 40% от лекарите са над 60 годишни. Персоналът на Шуменската болница е твърде натоварен. С тези 230 пациента, които в момента са настанени в нашия болничен комплекс, ние се явяваме най-натоварената болница в България. Тоест болницата, която има най-много пациенти към момента с COVID-19 инфекция. Всички легла в инфекциозното отделение са заети с пациенти в тежко състояние. 50% от болните са на кислородно лечение. Натовареността на персонала е изключително голяма. Работим с минимум персонал за обслужването на тези болни. Изключително амортизирани сме вече и лекари, и сестри, и санитари. На фона на тази картина агенцията съобщава, че по данни на Българския лекарски съюз, 8 от 10 завършили медицина напускат България, за да търсят по-добре платена кариера в Западна Европа. Победителят в президентските избори Джо Байден печели в щата Джорджия. Това увеличава преднината му пред Доналд Тръмп с 306 срещу 232 гласа в електоралната колегия. Тръмп направи и първото си официално изявление след изборите на пресконференция в Белия дом. Той почти призна загубата си. Джорджия, щата, който не е подкрепил демократ от 1992, затвърди победата на Джо Байден. Доналд Тръмп все още не е признал победата на опонента си, но се доближи до признаване на загубата си. Косвено, с коментар за COVID-19. Надяваме се, че каквото и да се случи в бъдеще, кой знае коя администрация ще бъде, предполагам, че времето ще покаже, но мога да ви кажа, че тази администрация няма да въведе мерки за блокада. Тръмп не спомена името на Байден, отказа да отговаря и на въпроси. Пред журналисти той говори за ваксината срещу COVID-19.
Ваксината ще бъде разпространена на първа линия, на възрастните и рисковите групи, незабавно. Въпрос на седмици е. Милиони дози ще бъдат разпространени. Чакаме одобрението. Според Тръмп, до април ваксината ще е масово достъпна. Изказването идва на фона на рекордните 200 000 нови случаи на COVID-19 за денонощие, регистрирани в Съединените щати. От началото на пандемията в страната от коронавируса починаха около 245 000 души. Първородният син на кралица Елизабет II, принц Чарлз, днес навършва 72 години. Той така и не успя да спечели сърцата на британските поданици. В продължение на 15 години беше женен за принцеса Даяна. Развеждат се през 1996-та. Година по-късно Даяна загина в тежка автомобилна катастрофа. През 2005-та Чарлз се жени за Камила Паркър. Ако той се възкачи на престола, ще приеме името Чарлз III. И сега да ви кажем и за един тежък инцидент. БГНС съобщава за срутване на тунел Железница. Към мястото на инцидента пътуват линейки. Очаквайте и повече подробности и на нашият сайт. По първоначални данни става въпрос и за затрупан човек. Какви са още детайлите, подробностите и обстоятелствата на нашия сайт и в следващите ни емисии. Иначе, у нас, както знаете, пандемията затвори много от световно известните музеи, но въпреки това, те потвърдиха своето участие в Европейската нощ на музеите. Вижте как ще бъде отбелязано събитието през почивните дни, както у нас, така и в Европа. Виртуални посещения в залите си предлагат най-големите музеи в Европа. Срещи с най-известните им произведения от толкова близо, колкото нямате шанс да ги видите, ако ги посетите наживо. 3D разходки без блъсканицата от туристите са само част от изкушенията на Европейската нощ на музеите. В София 28 държавни, общински и частни галерии и музеи ще посрещнат своите посетители при спазване на всички мерки срещу COVID-19. За най-малките Френския културен институт, инициатор на събитието, специално е подготвил изложбата «Машина за балончета», в която са събрани комикси от най-известните съвремени френски художници. Изложбата е много разнообразна. Има класически комикс, графична новела, интерактивни игри за малки деца, въобще съчетание от много стилове. Машина за балончета ще бъде интересна и за техните родители. Възпитани с Пиф и Астерикс и Обеликс, те ще осъзнаят, че днес дигиталния комикс е на границата между графичния роман и анимационното кино. Преди да ви кажем довиждане, да отбележим и, че от утре започват коледните пости. Това означава, че за хората, които стриктно ще консумират само постни храни, днес е последният ден, в който се блажи, а постът продължава до бъдни вечер. Така се разделяме. Още новини, както винаги, може да следите на нашия сайт bntnews.bg и на мобилното ни приложение. Хубав и слънчев ден!